И какво става, хора, на много години? Как сте? Живи ли сте? Здрави ли сте? Жената, децата? Супер. Това направя носталгия, поредица, плейлист, както искате, за анимационни канали, които вече ги няма или не са същите и да ви кажа какво е било преди. Но днес, или не днес, наскоро видях нещо, което ме смути и затова реших, че трябва да направя видео, за да споделя с вас какво се случва с VBOX 7. Така че днешното видео ще е за смъртта на VBOX 7. Сайтът е създаден на 2 август 2006 година от някой си Богомил Павлов. Така не успях да намеря много информация с този човек. Той е наричан българския YouTube или новата секта на младите, защото е бил много използван. Реално след стартирането си той привлича 50 000 потребители дневно. В него основно са се споделяли клипове взети от YouTube, но тогава българите не сме използвали много YouTube, така че всичко, което е било качено в VBOX е ново за нас. Сайтът позволява на потребителите да гледат, да качват и да харесват и коментират видеа. Платформата предлага авторско видео, съдържание и най-популярните рубрики бяха топ 40, топ авторски, топ музика, популярна днес и така нататък. Година по-късно VBOX бива закупуван от NetInfo, къщите, които притежават нова телевизия, АБВ почтите и така нататък. От сайтът на стойност по неофициални източници пише 1 милион, не съм сигурен. Може да не е 1 милион, може да не. Те твърдят, че сайтът няма да промени концепцията си, защото е печеливша. От сега ще се подобрява и стимулира качването на съдържание от страна на потребителите. Така казват те. И сайтът остава почти непроменен с изключение на дизайнът. Това е нормално. Но през 2015 година NetInfo или по-скоро Нова телевизия решава да отворят продуцентска къща Seven Talents. Имат цел да разпространява оригинално авторско съдържание, неща като Не така брат, следва име, Апартамент 474, Дръж ми под кънките, така нататък, започват да се появяват веб сериали или както искате го наречете. Заражда се идеята, че потребителското съдържание не е чак толкова печеливщо. В същата година обявяват, че този труден преход от потребителско към собствено съдържание е завършен и към края на 2016 мобилната и десктоп версия на сайта бива слети и цената на сайта става пълно лайна. През 2019 отново бива променен и като е премахнат дислайк бутона, който беше тъпо, което е доста смешно. И оставам само лайк бутонът, който пише яко е. Пред началото на 2016 забравих да добавя, че биват премахнати редица канали, чиято гледаемост е под средните стойности на платформата, което е бахти булшитът. И така, на този етап хората, които използват VBOX, тези, които искат да гледат аниме с BG аудио или пък някоя стара анимация или филм на български, защото повярвайте ми, там беше единственото място, което бързо и лесно можете да намерите такова съдържание, без да трябва да пиратствате. Отидете в Google, пишете Ben 10, епизод 1, BG аудио и VBOX Support нещо ще да ви излезе. Така стигаме до ден днешен. На 15 януари 2024 платформата закрива изцяло потребителско съдържание, като остават само партньорски и договорени клипове. VBOX 7 е изтрила всички потребителски клипове в последните 18 години. Те твърдят, че видеята им все още са на серверите, но са само за лично ползване от хората, които са ги качили. Нова казва, че причината е уреждане на авторски права, което е малко странно, как така толкова много време не е имало никакъв проблем и сега изведнъж авторски права, не знам. Ще ви оставя няколко статии в описанието да прочетете. И така милиони, хиляди видеа са били изтрити или скрити, както искате го наречете. И ето ни и днес. Виждате какво се случва тук. Погледнете сайта мяза на BuzzFeed, но много по-китайска версия. Погледнете какво се случва тук. What the fuck, тя срещна духотеството си. Вижте кой е този мистериозен рапър. Най-добрият стримър в Twitch прекара цяла година стриминг само за един зрител. What the fuck. Как Били Айлиш стана веган? Вау! Никой не го интересува. Няма вече класации като топ 40, топ авторски, BG музика, вече класациите са Party Time, Clue, Chill Zone, Lifestyle, LGBT. Първото нещо, което виждате в сайта е пътник прекарал целия си полет в туалетната, получи мистериозна бележка от стюардесата. Вижте я. Този clickbait bullshit. Това
Какво има в трендинг? Нека видим какво има в трендинг. TV звезда прегърна близо 100 души за една минута. What is... Какво е това? Откриха тайна функция на... О, божичко. Той клю. Някой може ли ми каже? Клю. Всичко изглежда по един и същ начин, погледнете го. Всичко изглежда по един и същ начин. Ти не можеш да разбереш къде се намираш. Тук погледнете това. Какво е това нещо? И гледайте какво става като наистина за нас, отвеждане в пъкания сайт на Лети. Секс! Окей. Секс! Нямам да ви просто. Оригинално ще да ви покажа как да се свалите, нали, клип от VBOX, но сега открих, че реално видеята не са изтрити. Примерно аз имам такова обследване, преди като гледах. Ето, примерно отиваме тук. Видеята са тук. По принцип би трябвало да го няма, но видеята ги има. Но ако случайно изчезват отново, ще ви покажа как да ги свалите. Идвате на видеото, което искате. Кликвате на тези три точки, отивате да напиши субтитри и тук може да запазите видеото ето така и го запазвате. Иска да сейв и то се почва да се тегля. Така че да, това е един начин. Но в момента видеята са се върнали по някаква причина, което е, нали, изненада за мен, но няма значение, все пак да ви покажа. Също може да отидете в този сайт Videoclip.bg, но ви предупреждавам, че тук ви трябват доста адблокъри, в смисъл, ако нямате адблокъри, по-добре не влизайте в този сайт. Също има доста неща, които са от VBOX или като стари български доблаш анимации и така нататък. Също иска да ви покажа и форумът на Аниме Портал. Това е една българска такъв сайт, който е за азиатска култура. Те бяха написали нещо. Къде беше? Ето го. Моля да го прочетете това. И така. Което е, нали, доста... Те казват, нали... Опитват се да намерят алтернатива, но по-старите заглавия просто не могат да бъдат свалени от къде. И казват, тук искаме да се обърнем към хората, които през последните години са пазили на заглавията, да помогнат за отстраняването на поне част от загубеното, защото вярваме, че трудът на продажите не трябва да бъде пропилян. Което е така, и ви подкрепяме, затова ще оставя линк към тяхният сайт в описанието, ако искате да го посетите. Ако не знаете, те са доста известни, така че няма да не го знаете. И така, оригинално с този клип исках да дам апел към всички тези хора, които през години са пазили архиви за всякаква медия, но сега като видях, че реално клиповете са върнали, не знам какво точно се случва. Надявам се да се останат клиповете там, но и да дам апел към всички българи, които искат да гледат аниме или нещо такова на български, или искат да намерят някоя стара анимация, които са давали по телевизията. Може да отидете в VBOX и да последвате тези хора, които са ги качили тези клипове, и тези хора, които правят български субтитри, които аз много уважавам, защото аз така започнах да гледам аниме, защото не бях добър по-английски в началото, но реших проблема си, като намерих тези български BG Subs, и така нататък. Така че отидете и последите тези хора, ще оставя, нали, няколко снимки, може би, на хора, които са, нали, големи в тази сфера. Отидете в сайта на Аниме Портал, също тях много ги уважавам. Българското авторско съдържание, било то субтитри и така нататък, трябва да се подкрепяме и не може така да ни бъдат изтрити всичко. Нали, радвам се, че се върнали в момента, надявам се да се останат, но ако не, то ние трябва да се съберем заедно и да решим този проблем. Нали, надеждата умира последна. И така, благодаря, че гледате това видео, надявам се да ви е харесало.
Ако ви се гледа поредицата носталгията или гейминг, може да посетите канала ми. Или аз ще оставя линк в описанието, в смисъл за носталгията. Това е инстата ми. Знаете, отговарям почти веднага. И ще се видим, не знам кога.